Здравей хора, ние днес ще правим едни неща с Светло, моя приятел. Здравейте, хора. Да, ние сега ще правим едни неща и ако ви харесва това видео, да се абонирате. Да лайкнете това видео и да се абонирате за канала. И да не се мъчиме и просто да започваме. Добре хора, ние ще правим... ние ще бъдем един час тук със Светло, не? Да. И си донесих хъги-лъгитата. Едното синьо, а другото оранжево. И... То е доста слънчево, да. Майте, видях скина в Roblox, ето там. В трейлер. Да, наистина видео. Добре, значи, първо можем да се качим тук, на сцената ще се качим. Аре бе, аре! Знаете, господа. Добре. И хора, да знаете, че ние със Светло сме в един клас. Да. Тук първо можем да се въртим така. Да. Нали каза така? Добре. Поставим Ама да оставим ли телефония някъде? Ето тук. Хора, искате ли да му видите как ще скача по това? По кое е? Бутва. По кое? Чакай. Ето. Това. Да, казах да. Добре, чакайте хора. Само да спреме. Добре хора, айде започваме. Аз се качих от тук. Мале, аре. Ще слена долу. Ето така и да смоча. Аре, направи го. Готов съм. Добре, сега... после какво да правим? Не знам, ти измисли. Накрая можем да правим едни крипипаста неща. Крипипаста. Добре, хора, не го правете това, ние само с Светло ще го направим. Ето Да. го. Да, не го правете, що може наистина да стане. Да. Добре, второто кое да бъде? Не знам. Ние ще правим 27 неща. Или 21 неща. Айде 30 неща. Аре, добре. Идете тук. Добре, ще следваме Светло. Той ще измисля неща. Добре, хора, ние сме в момента като Соник. Аре бе, Светло, мале. Хора, второто беше тичане. Сега малко ще се починаме. Малко да се починем с моя приятел. Сега да ви кажа, хора, значи ние със Светло, Светло за първи път той ще прави видео с мене. Ама в неговия канал. Това е моят канал. Не е на Светло, защото това не е. Не знам как се прави канал. Опа. Изобщо не знам как се прави канал. Аз знам, тата ми покажа. Значи, отиваш в YouTube. Така, отиваш там. После отиваш там да си направиш някакъв канал. Има едно плюсче в средата отдолу. Разбрах вече всичко. Добре. Да се леднем от тук после. От тук ли? Това малко ще се гадно, където миналия път се бях заклешил и ме подра гърба. Ти наистина ли? Да, подра ми гърба в онзи центъра на там. Там ли? Не там, а на там. Натам. На там. И се бях заклещил и майка ми помогна. Хора, никога не го правете това, че можете наистина да се заклещите. Да, аз се заклещих и много болеше. По-хубаво, че майка ми беше там, защото ми помогна. Да, по-хубаво да сме с родители, защото ако нещо не стане, и родителите винаги да знаят. Маля къв комарва.
Мале, по-добре да се сваляме. Мале, толкова мале. Аре, бе, оттам ли ще се сваляме? О, да. Добре, хора. Як трясай? О, мале, това е. Да не се така телефона там. Големи ми деца на една люка. Ужас. Ужас, бе, брат, ужас. Значи това е бебешка люк. Това е бебешка, бе. Ване, какво искаш да правим с другите 3 лева? Чак, следвай ме. Тук имаме 3 лева, можем да скачем на конче. Да, ма аз мисля, че те са бебешки. Аз се качвам тук горе. О, е! Ще ме хора. Аз се качих върху елката да слизам. Това май е бебешко, да. Да. Много бебешко. Да, един път. Ето така друсах и му сана на едно дете лошо. И на един път едно дете си усаи някъде телефона. Изчезна му телефона и му беше паднала батерията. А го нямаше тогава. Значи някой го взел ли? Или ще го намери? Взел го. Ама после не сме го видяли кой го взел. Ама да кажа нещо. Беше му паднала батерията, имаше номер. Беше му паднала тогава батерията. И някой ми го взел и е останал вече без телефон. Една вечер. Някой донесел ли На го? парка тук. Тук го е донесел. Не знам. Това поне. Добре. Хора, вижте гълъба Гошо. Ето там е. Гошо ли? Чакайте, дайте. Ето там е Гошо. Ето този гълъб там. Видяхте ли? Вижте, има едно лилаво тук на земята. Може това да бъде гримашейк. Това наистина се е било гримашейк. Някой знае. Значи вече има гримашейк в Макдоналдс. Значи... Един път Севка го опитала, моята братовчетка. Тя още жива ли е? Или просто Жива е. повърнала? Значи просто е повърнала. Не е жива и нищо не е станала и не е повръщала. Тогава какво е това? Някой я повръщал тук от шейка или Грима се дошъл и са го убили. Или някой я умрал и е Значи изчезнал. мисля, че тук човекът Следа. е умрял, нали, някой значи, нали, Светло, нали, когато някой изпият грима шейка, умират. Да се малко не. Да. Нали, хората, когато те умират от грима шейка, когато го изпят, те умират и те повръщат и мисля, че Гримаш беше тук и го е взел. И е направил шейка да е на земята. Има много значение, защото Гримас знаеш от какво прави Грима шейка. Знам каква е рецептата. Хора. Мляко. Да, знам, да. Кажи я. Значи рецептата е малко такива боровинки, после малко малини, малко мляко сипваш. И после 3 топки или 2 топки сладолед. И го правиш все едно да е вода и да го пиеш. И е готово. Ама после да не го пиете, да го дадете. Представи си Гошо гълъба да го изпие. И да се изпоръша от целия. Ама няма как... Да, може. Гошо дойде. Гошо ли дойде? Ване. Искате ли ето тук да се кача? Къде? Аре да бъде, ще бъде много яко. Аз съм Аз се качих. Хора, виждате ли, аз не съм много така за камера. Аз съм падал един път. Паднах. Чакай да обърна ли камерата се едно? Също. И тази лампи се
са малко топли. И знаете ли какво? Какво? Аре, кажи. Когато ви са студени ръцете, идвате тук и тук е топло и можете да си топлите ръцете свежо. О, искам и аз да опитам. Я, дръж ми телефона. Дръж ми телефона, светля. Я обръщам камерата. Добре, не знам дали... Или... Гледам. Да. Майка. Нашите майки са там, а не ни виждат. Да, значи аз не съм много катерен. Аз един път паднах. Не знаете. Малко е топличко. Ама... И това е топ. И това червеното е топ. Това означава, че Банбан е бил тук. О, е. Ако е червено... Видях където... нали знаеш ли... Нали знаеш на Барт Симпсън филма? Ти знаеш ли филма на Барт Симпсън? И е видял директора и госпожата им да се целуват в шкафа. В шкафа. Да ти кажа... И се целуваха и всички деца в целия клас го и видяха даже всички и всички госпожи. Ох, добре. Как се целуват. Значи, господина държи ето така жената, ето така и врата ето така. Добре, хора сега не знам как се сваля, що не съм много. Да почваме. О! Също тук се е топло. О, Пипни, бе. добре, чакай. Студено топло, студено и Не топло. ме показвай за малко. Не Дръж. ме показвай. Дръж телефона, показвай себе си. Ти много хубав телефон имаш. Благодаря. Малко е щупен, да? Да, сам протектора е стъклени, сега ще купим. Да. Сега, искаш ли сега да започнем страшно начало? Сега ние ще овладеме Банбан. Аре, кошмар на Банбан. Чакай малко. Да извикаме някой ден, когато сме вече много големи и родителите и аз, когато живея вече при теб, да превикаме Чарли. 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 Добре, Чарли, да. Може и кървавата Мери. Също и вратите се заключват. Може... След това просто някакви неща падат и после, когато помня, първо трябва да запалите свещички, чето и върху целия лист, върху ръбовете на листовете слагате. Чакай, я дръж ти телефона, че може... Дръж, аз не знам как. Че могат да не те чуват. И когато сложите запалените свещички върху ръбовете на листовете, после, знаете ли какво да направите? Слагате да или не 2 пъти и където са ръбовете на листовете и слагате като кръст или като плюс. Слагате го... Слагате едни Моли някакво дете пие кока-кола, докато кара колелас. Аз правя също, между другото, но освен кока-кола, аз пия хихо. Той аз пия хико, даже и фанта. Аз пия фанта, даже пепси пия, ма... Как пепси, бе? На мен не ми дават пепси. Ами, то на мене не ми дава. Слушайте, сега на мен не ми дават пепси, но аз си го пия тайно. Чакай, че майките не слушат какво правим. Добре, могат да ме чуят. Добре, просто той нищо не пие, а само едно мляко и една вода. Аз ли? Да. Само едно хихо и една фанта, нали? И една кока-кола. Окей. На мен ми дадат само по една глътка кока-кола. Ама понякога знаете ли какво правя? Пия. Където не е тук. Виж ли една риба? Коя риба?
Да. Там червената риба. Да. Там не беше преди това. Ама май са го сложили. А преди го нямаше това, а сега се появи. А? Ето това нещо. Иначе този парк е много стар. И сложиха вече едно такова. Не, това бе бишко. Да търсим ли някакви изоставени неща, когато станем много големи? Да. Да търсим изоставени сгради и един ден да спим за 24 часа. Ау, е. Ама трябва да имаме и фенери. Ама всеки спи за 24 часа. А когато може и за цял ден. Ама, да. Абе, човек. Ютубър. Добре, искаш ли някой ден Какво да си имаме... Искаш ли кога пораснем да си имаме... Аз ще си направя едно видео. Ти на колко си години? На 8,5. Ти си на 9,5. Да, ти си по-малък от мен, но си... Една година по-малко. Но ти си по-висок от мен. Да, но ти си на 9. А аз съм на 8. Можете да кажете, що аз съм... Гледай съм Ние по-малък. сме, мисля, че равни. Да, мисля, че сме равни, но... Равни сме, ама... Виждаме прическата, това беше от вчера. А? Да, то е хубаво. Даже и вчера си звъннахме и я видях. Да. Играхме. И утре в Brawl Stars ще има най-новия Brawl Pass с най-новия герой. Да, ако го гледате това днес, вие ще знаете, че Бол Паса. Това видео е направено... герой, който прави Бисквити. и от корема, и после ги хвърля на другите лоши Да. хора. Да, това е нов бролер. Има също и бролерите на Шелито е доста хубаво, защото има и лилаво такова на Джаки. Аз имам Рер Шели. Аз имам Рер Шели. Има... Рер Шели! Рер Шелито, където онва С черната коса. Да. Да. Има нова такова, как беше, това където играеш, там, има нови такива. Не, има едни нови, нали знаеш там в Brawl Stars, че ние играеме, има има един футбол, има и такова, където играеме с двама играчи. Ние сме приятели между другото в Brawl Stars с Светло. Да, и сме на училище, и сме с приятели, и можем да си звъним всеки ден, когато си поискаме. Да, ние сме много яки. Също и устните ми са просто... Аз нямам цвят на устните, просто такива са ми. А пък моите устни са напукани, да знаете. Защо? Така, просто са напукани. И аз правя понякога така. Добре, аз сега ще се покатара на това. Мога ли да си първи? Добре. От първото ще го направя. Искате ли от първото? Добре. Искате, да? Абонирайте се за канала. Добре. Светло само ще го направя, ако се абонирате. Да. Абонирахте ли се? Добре, сега да започваме. Първо. Качих се. Добре, сега съм аз. Той аз ще го направя Държи. Добре. От първото облакче е. Аз го направих от първото. Аз го направих от първото. Че аз видях, но... да, наистина. Това път второто ще го правим. Добре, ще го... Ако лайкнете това видео, пак ще го направя. Ама този път от второто. От второто. Добре. Това второто ли беше? Да. Че на мен ме преше на първото. Аз нали бях на първото, а второто на второто. Нещо такова. Добре, друго какво да...
изкля спектърме на дървета. Аз съм много добър по катерене. Аз съм много добър по катерене на дървета. Не знам. Не знам дали ще покатера на това. Да, ли ти да се катериш? Да, във Вършец аз покатерих на черешката на тортата. Черешката на тортата. Да. А тук да ли ти в момента? На мен ми дават всеки път. Ама не знам дали ще го направя, защото това си е такова дърво, не мога да се покатаря. Не съм толкова голям. Да. Не мога да го направя това. Не мога да го направя това. Това е вече черешката на тортата. Не. Знаеш какво? Аз започваме с другото. Чакай малко, значи как светят тези дървета? Да покажа ли откъде? Ела. Откъде светят? Значи, Опа. в дърветата. Ама има кабели върху дърветата. Да. И това се измама. Да, това е измама. Това е наистина много голяма измама. И ми кажи, защо? Защото ако е върху дърветата, ако някаква грамотавица гръмне и върху кабела, нали, дърветата ще се подпалят. Да, и хора, ако няма дървета, няма и кислород. И няма и вода. Добре, да почваме с другото нещо. Добре, другото какво ще бъде? Там уха ще я кръстим Гош 13. Чакай. Ще се покатера за малко. Опа. Не, чакай. Добре, покатерих се, хора. Опа. Ударих се, но не ми заболя. Добре, тук съм. Светло е да ти помогна ли? Не, аз се покатерих до това. Искате ли и това нещо да го кръстим? Кое? Ето това нещо. Искаш ли да го кръстим бебето? Бебенце! Бебето в жълт. Бебето в жълт. Ето го, бебето в жълт. Имаше... Има черно... Ти знаеш ли, че това е паешко? Ти знаеш. Това май са бебетата на Напнап. Ой, също. Това ще го кръстим черно негърче. Супер! Черното негърче. Аз съм бебе Напнап. Заповядай. Благодаря. Искаш ли аз да ги пазя? Абе, то не съм само, че е черното негърче. Едното е кафяво, друго е черно. Искаш ли да направим с... Това ще шупено. Няколко хора май се абонираха за канала ти. Защото ти пишеше в YouTube. Да. Хора, да знаете, значи, нали, вие, значи, нали, видяхте тези видеята, където аз играх Бан-Бан първа и втора, но не е трета. И четвъртата е много опасно с Джестъра, защото като го убие, после ще ви покани в реалния живот. Да сте вътре в играта. И хора, да знаете, че истинското име на Джестъра е Bitter Giggle. Това можете да го знаете в играта буквално. Добре. Светло, не забрахме за хъги-лъгитата. Да. Чакай още малко и да отрапат. Светло, чакай, тук ще остава негърчетата. Чакай, ти нали знаеш? Ела. Светло, ела. Той аз намерих едно. Ма той сега май се излюпва се. Добре, ела за малко. Виждаш ли това? Нали в третата част на Бан-Бан ти трябва да събираш такива нали трябва да събираш едни кофчета, едни такива розови, нали? Да кажа нещо. Забравих си месото. Забравих... Аз не казах да си забравя мозъка, забравих какво да кажа.
се сетих, ще ви го кажа. Добре. Хора, сега ние ще внимаваме за Стингър Флин, що може да е там на ония фонтан. Да, къде сме там? Видяхте ли го? Аз не съм много така за камера. Аз го видях да скочи нагоре и да влезе надолу. Аз съм го видял един път на море, когато бях. Той скочи. Гошо е тук. Аз скочих, значи той скочи. Много бебета с черното негърче. Ето. Да ти кажа, Черното негърче. да ти кажа, ти преш много на джамбочуш. Значи аз, когато бях в морето, там, значи аз видях Стингър Флин. Той скочи. Мога ли От да кажа горе. нещо за Five Nights преди Security? Да, може. Точно в новия апдейт на Security Breach, Монтито е имал един зайк, който Монтито го убил в най-новия апдейт и го управлявал Монтито този зайк. Не той е бил един робот. Не той белия Да, оня заека. Бонито. Бонито. Да, оня новия. Значи, Монтито беше ще го управлявал и го беше убил. че няма как да те чуят. И го беше убил. В момента не се държа. Не съм. Аз даже не съм го видял това по телевизията, аз съм го гледал. Аз пуснах YouTube и наистина беше това. Беше наистина. Или май беше по телевизията. Хъги лъгите то е. Да, не. Айде, това бебето не ни трябва. Чакай, аз ще ги донеса. Донеси ги, само да... Те ще ни казват, който... Ти наистина ли ги донеса? Донеса ги. Бро. Давай. Да ти кажа, оранжевото е дете, да знаеш. Голям, батко е. Ами... Ето е едно хъги-лъги. Чакайте на сянката. Ето го и другото. Това го имам същото, ама с по-големи очи. Да. Къде ги оставя? Малко се намъстри. Еми, хора, видеото свърши. Чао!